Десетки населени места избират кметове. Всичко да подобри в селото, което трябва. Площади, улици, нали? И да бъде много искрен и честен. Да оправи улиците. Да има винаги вода. Предаваме на живо. След спорове и месеци ремонт, тапата на столичното околовръстно шосе под Бояна остава в историята. Десетки жертви в Газа след поредния обстрел от страна на Израел. И как ще изглежда анимационният вариант на Властелина на пръстените? Здравейте с новините в 12. Точно седмица преди предсрочните парламентарни избори в десетки населени места избират кметове. Гласуването се превръща в своеобразна репетиция преди вота на 27 октомври. Работят ли машините за гласуване нормално? Каква е избирателната активност? Отговорите търсим с репортерите на Нова. Започваме с Мартин Георгиев и Омуртаг, където през изминалите седмици имаше и задържания. Един от кандидатите днес е под домашен арест. Добър ден, Мартине! Добър ден, Омуртаг избира своя кмет, след като в края на миналата година местните избори бяха касирани, а кметът, който тогава беше на длъжност, беше задържан заедно със своето семейство под претекст за организирана престъпна група и злоупотреби, и търговия с влияние. Също така имаше и конфликт на интереси регистриран. Това, което се случва днес, над 20 000 души имат право да гласуват в над 50 секции. Избира се между 4 кандидати, 2 партийни, 2 от инициативен комитет. В това число и вече отстранения кмет, който е под домашен арест, но няма право да гласува, тъй като няма разрешение от прокурор. Неговият баща обаче, виждате от кадрите, беше извикан и привлечен от МВР късно снощи по сигнал за това, че упражнява неправомерна агитация. Днес пък бяха свалени плакати, намиращи се в центъра до една от секциите, тъй като се счита, че това е някакъв вид нарушение. Как гласуват хората, с какви нагласи? Нека да чуем. Всичко оригинално, всичко хубаво мина. Много няма добре, проблеми, си знаем работата. Да. Супер! Хората гласуват, това е. А гласуват ли? Има ли активност? Да, гласуват хората. Няма напрежение, няма много хора, не чакахме опашка, мина всичко нормално. С бюлетини са гласува и има и за машини, ама имаме машини, ама няма при нас машина. Няма машина, но не са. Мартин Георгиев от Омуртаг. Избори във Варна, районите Одесос и Приморски гласуват за кметове на съответните райони. Избраните през миналата година бяха отстранени от длъжност със съдебно решение. Как протича изборния ден във Варна, ще ни каже сега Емил Дамянов. Емо, добър ден! Здравейте, изборният ден тук във Варна започна спокойно и без сигнали за нарушения. Определено обаче прави впечатление изключително ниската избирателна активност. Данните към 10 часа показват, че гласувалите са под 1%. Иначе малко над 150 000 души са имащите право да гласуват и да изберат бъдещите кметове на районите от Десус и Приморски. За целта в двата района са отворени общо 201 секции, в които може да се гласува както с машина, така и с хартия на бюлетина. Но повече за старта на изборния ден тук, както и за това, за какво гласуват хората, предлагам да видим сега. Няма някакви проблеми с стартирането на изборния ден. Всички секционни комисии са направили необходимото по методически указания на ЦИК за започване на работа. Какво ви мотивира да гласувате днес? Мотивира ме новия живот, новите европейски стандарти, които са да бъдат и за България. Преди години Варна беше най-чистия град на републиката. И това, че сега не го виждам това в моя град с тези нови кофи, буклука много ме дразни. Но се надявам след обед да има повече хора и да дойдат да гласуват за своя кмет. Избори в Селово и Нягово край Карлово. Досегашният кмет е осъден за кражба на печка от пенсионерския клуб в селото. Как се е стигнало до тази ситуация и колко са кандидатите за кмет? Благой Бекриев ще ни каже сега. Благо, към теб.
Добър ден от Карловското село Войнягово. Петима се кандидатите за кмет. 824 жители имат право на глас и могат да го упражнят в две секции. Едната е тази зад мен в кметството, а другата се намира в пенсионерския клуб. 5% избирателната активност до този час, а иначе стигна се до извънредните местни избори, защото досегашният кмет получи присъда за кражба на печка. Ето и подробностите. Никой във Войнягово не е очаквал, че след три поредни мандата досегашният кмет Тодор Танковски ще открадне и продаде печката тип камина от пенсионерския клуб. Тука. Това си седи място. Тука беше печката. Тя не работеше. Аз за това не съм я монтирал никога. В инвентарната книга съм я записал подарък от 2012 година. Председателят на пенсионерски клуб разказва, че в средата на юни тази година кметът му поискал ключа, за да ходи в клуба да танцува. Той е ръководител на местната фолклорна група. Вместо да играе хоро, обаче, Танковски демонтирал камината, а парите проиграл на хазарт. Само разбрах вече, че е продал за 80 лева. Това за мен е порок. Порок. Кумарът. Танковски се раздели с поста си, след като беше задържан и след месец и половина в ареста получи условна присъда от една година с изпитателен срок от 36 месеца. Сега петима се борят за неговия пост. Към новия кмет жителите на селото имат конкретни очаквания. Всичко да подобри в селото, което трябва. Площади, улици, нали? И да бъде много искрен и честен. Да оправи улиците. Да има винаги вода. Да има стимул за младите да се завърнат, че няма хора. Новия кмет какъв трябва да бъде? Да не краде печки? Такива работи да ни прави, да. Да не се изкушава да прави такива работи. За новините на Нова, Богой Бекриев. Сега се прехвърляме към село Лозен, което е част от столичната голяма община. До частичния вод се стигна след кончината на досегашния кмет. Каква е избирателната активност, ще ни каже сега Георги Карамфилов. Жоро, добър ден и на теб. Добър ден. Ситуацията тук в село Лозен е тиха и спокойна. По този начин преминава и гласуването тук в 201-во основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Това, което успяхме да разберем от председатели на секционни избирателни комисии, е, че самата активност е сравнително ниска и осезаемо всъщност по-ниска от тази от миналата година. Предпочитания начин за гласуване, меко казано, е хартияна бюлетина. В една от секционните избирателни комисии за няколко часа видяхме, че с машина са гласували едва двама души. Както и ти спомена, Дани, за съжаление, до тези избори се стигна заради трагичната кончина на бившия кмет Георги Младенов. Неведнъж е избиран, но за съжаление днес гражданите поради тази причина трябва да дойдат тук да дадат гласовете си. Но какви са техните очаквания към новия кмет? Нека да чуем. В 7 часа стартирахме изборния ден. С машината нямахме абсолютно никакъв проблем. В нашата секция по списък с 600 човека. До момента са гласували само 17. По наблюденията в моята секция хората избират да гласуват с хартияни бюлетини, не с машина. Доста малко хора, само двама от тези 17 гласували с машина. Поред мен нищо няма да се промени, но трябва да се даде глас. Канализации, шосета. Това са първите нормални изисквания на живеещите. Опашки очакващи да гласуват още от сутринта в монтанското село Габровница. До извънредните кметски избори там се стигна заради касиране на предишния вод и изборни нарушения. Двама са кандидатите за кмет на селото, над 900 са избирателите. Те гласуват в една секция с машина и хартия и в една подвижна. До момента няма подадени сигнали за нередности. В село Габровница обаче има засилено полицейско присъствие. Днешните частични местни избори и има ли готовност за предсрочния парламентарен вод другата неделя, темата продължава и в новините в 19. А тази нощ е пусната част от детелината на столичното околовръстно шосе, която от няколко месеца беше в ремонт и предизвикваше задръствания. Укрепването на съоръжението предизвика размяна на реплики между столичната община и пътната агенция, които продължават и до днес. Още за споровете и за развръзката сега от Софи Цветкова. Софи, към теб.
Добър ден. Спорове за това, кой отговаря за укрепването на моста, както и за това как е извършен ремонта и дали въобще той е безопасен. Часове преди пускането на трафика тук от Столична община категорично отхвърлиха твърденията на Агенция Пътна инфраструктура от петък и заяви, че укрепването на моста е безопасно и не застрашава живота на гражданите, като допълниха, че укрепването е изпълнено прецизно и спрямо инженерните предписания. От общината задават и няколко въпроса към колегите си от агенцията. Цитирам, защо месеци наред не са изпълнявали задълженията си и чии интереси обслужват. От агенцията пък отговориха, че движението ще бъде пуснато и въпреки, че не са изпълнени изискванията за рамка за височина на камионите, удобството на гражданите е най-важно. И допълниха, че липсват ограничители против сблъсък в зоната на опорите на мостовото съоръжение, както и на рамка, която да ограничава преминаването на моторни превозни средства с висок габарит. Въпреки споровете, виждате тук движението вече е пуснато, което пък и предполага трафика в участъка да бъде драстично облекчен. Информация на Софи Цветкова. Благодарим. Поредна тежка катастрофа. Инцидентът е станал снощи на входа на село Доброславци. По данни на МВР, 21-годишен водач се е блъснал в електрически стълб, а след това и в масивна тухлена ограда. Прегледане на място заради наранявания по главата, полевият тест за наркотици е бил положителен, като е реагирал на синтетична дрога. Майка, която участвала в програмата «Родители в заетост», се оказа, че дължи пари на Националния осигурителен институт. Причината е, че е получавала обезщетение за майчинство, докато е участвала в програмата. Софи Цветкова разказва. През втората година от майчинството си Петя Лозанова решава да участва в програмата «Родители в заетост», в която Бюрото по труда осигурява помощ при отглеждането на дете. Основната цел на тази програма беше първо да стимулира майките да се завърнат от по-рано от майчинство на работа и от друга страна да помогне на безработни родители, жени, нали, да бъдат назначени към Бюрото по труда като детегледачи. След това сме продължили да получаваме 50% от майчеството, което ни се дължи за втората година. В моя случай е около 160 лева на месец. Пет години по-късно обаче майката е изненадана неприятно. На работното й място получава известие от Националния осигурителен институт, че дължи пари. Получих писмо от НОИ, в което ме уведомяват, че дължа около 1200, над 1200 лева, които съм недобросовестно приела по сметката си преди толкова години. И естествено, проблема, най-големия и шокиращо нещо тук е, че е начислена страшно голяма лихва. Тоест, общата сума се получава над 2000 лева в случая. Оказва се, че докато участва по програмата «Родители в заетост», Петя няма право да получава обезщетение. Нещо, което тя не е знаела. С мен се свързах още няколко жени, знам поне за два идентични случая на моя. Подадох жалба към НОИ с молбата да бъде опростена лихвата. Окей, приемаме, че не сме разбрали програмата, че не трябва да получаваме тези допълнителни пари от майчеството, които са ни ги превеждали, но поне лихвата да ни бъде опростена. При завръщане на работа майката попълва заявление-декларация за изплащане на парично обезщетение при неизползване на отпуск за отглеждане на дете до 2 годишна възраст, като едно от декларираните обстоятелства в него е, че детето не се отглежда от лице, наето по програми за подкрепа на майчинството. Предоставяйки отглеждането на детето на лице участник в програмата, майката спира да има право на обезщетението. Има едно страшно огорчение, че в момента нас ни изкарват като някакви недобросъвестни граждани. Оплащали сме си осигуровките през годините и в един момент ние научаваме, че едва ли не сме измамили държавата с тези допълнителни 160 лева на месец, които аз съм получавала. За новините на Нова, Софи Цветкова. От света Хизбула стои зад атаката с дрон срещу резиденцията на израелския премиер Бенямин Нетаняхо. Това бе Иран, макар че самата групировка все още не е поела отговорност за нападението. Въпреки новите призиви за примирие, обстрелът между Израел и Хизбула продължава. Ливанската групировка е изстреляла около 200 ракети през границата, като се твърди, че е била ударена военна база източно от Хайфа. В региона са чути сирени. В същото време израелската армия нанесе нови удари по цели в Бейрут, но също така и на юг срещу Хамас. От палестинската групировка съобщават, че са били убити 73 души, но Израел оспорва тези данни. Италия върна група от 12 мигранти от Албания, където бяха временно настанени.
Преди два дни съдът в Рим обесили правителствено постановление, което въвежда в експлоатация италиански бежански центрове зад граница. Тяхното създаване беше одобрено и от председателя на Еврокомисията. Мярката се отнася само до мъже и целеше да ограничи притока по море към Апенините. Италия възнамерява да вложи 670 милиона евро в подобни бежански центрове за 5 години. Премиерът Джорджа Мелони се възпротиви на съдебното решение и свика заседание на кабинета за понеделник. Тя заяви, че е твърдо решена да въведе спорната мярка. Предизвикателство е да се отговори на нуждите на италианските граждани, когато има съпротива от определени институции, които трябва да помагат за решаването на техните проблеми. Смятам, че решението на съдиите в Рим е пристрастно. Това е очевидно, тъй като някои съдии вече бяха критикували споразумението с Албания, преди дори да разгледат детайлите по него. Една от най-касовите кинопродукции «Властелинът на пръстените» ще има своето анимационно продължение съвсем скоро. Екипът, който работи по проекта с заглавието «Войната на Рохиримите», показа първите резултати от своята работа. Режисьор на продукцията е японският аниме-гуру Кенджи Камияма. Историята от новата част на «Властелинът на пръстените» ще предложи на кинолюбителите сюжетна линия 183 години преди събитията, писани в оригиналната трилогия. «Войната на Рохиримите» разказва за дома на легендарния крал на Рохан. Филмът ще се появи на големия екран през декември. Това беше един от най-трудните проекти, по които някога съм работил, така че съм дълбоко развълнуван да съм тук и да го представя. Като режисьор все още не съм готов да се насладя на резултата. Със сигурност ще почувствам известно облекчение след като филма бъде показан пред публика, но за сега все още съм нервен. Още новини очаквайте в 19. Приятен след обед с Нова. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.